Здравейте, здравейте! Аз съм Мариана Векилска. Вие сте с България в 60 минути в понеделник, 6 декември. Никол ден е! Да са здрави и вдъхновени именниците. И веднага се сещам за един много ярък и харизматичен Ники Райшинов, разбира се. Златният член на екипа на България в 60 минути, да ни е здрав, усмихнат с все такова чувство за хумор и невероятно очарование. От днес в студиото ни, както виждате от самото начало, както и във всички студия на БНТ, е още по-празнично. Виждате заради коледната украса. За радост и в България възприехме вече традицията на ранното украсяване, така че имаме цял месец напред с усещането за предстоящите топли, уютни празници. И за да са такива за повече хора, тази Коледа, ние, екипите на новините и актуалните предавания на БНТ, решихме да ви покажем в студията си таланта на майки на деца със специални нужди и хора със специални потребности. Изработените от тях майсторски украси, ето виждате една от тях, тази, която е специално за нашето студио, заедно с свещичката. Изработените от тях украси купихме за събрани от нас средства и в следващите седмици до Коледа ще ви разкажем и историите на някои от авторите. Благодарим им за таланта и вдъхновението. А тази кашпа ухае наистина прекрасно. Аз не знам какво са направили. Додава истинско коледно усещане. Толкова е хубаво, че човек да живее в очакване на топлината и на уюта, които ни носят тези празници. Ето какво ще видим в предаването днес. Граждани сигнализираха за опасни съоръжения на общински пазар. След репортаж на БНТ започва строеж на кръгово кръстовище за по-безопасно движение. Вижте къде. Как се става олимпийски шампион по кореспондентен шах? Днес отиваме във Варна, Велико Търново, Русе, Благоевград. Ще бъдем и в Септември, и село Писанец, и в Пловдив, и в Бургас. Наживо предават Дани Цекова, Мирела Дончева, Роман Сушков, Силвия Русинова, Деси Малинова и Давид Сукнаров. Тях ще ги видим малко по-късно. Колеги, здравейте, да чуем и видим вас. Много бързо се стъмва, преди минута само при вас беше Светло, Дани и Мирела. Дани, към теб. Здравей, Мариана, не мога да не ти завидя, че при теб похае на Коледа, при нас и мирише на нафта. И има защо, това не е случайно. Ще си говорим отново за Верасо. Намираме се в заводски, в терем Флотски арсенал, където след малко ще разберем последните подробности около Верасо. Добре, Мирелка, към теб. Здравей, Мариана! Във Велико Търново започна изграждането на първият буферен паркинг, който се очаква да реши до голяма степен големия проблем с паркирането в града, особено през летния сезон, когато тук дойдат много туристи. Да, знаем колко е стръмен този град, старата му част особено. Роман, е към теб! Здравейте, на Никол ден, нетрадиционно за празника, какво представлява речната информационна система, чрез която се ръководи и направлява корабния трафик по река Дунав, след малко на живо. Любопитно, Силви, към теб. Здравейте! Днес ще говорим за Никулден. Ще ви покажем морския храм на Варна, който има много интересна история. И ще ви кажем и разкажем как Варна празнува денят на Свети Николай Чудотворец. Да, на Никулден няма как да не отидем и до Бургас, защото това е празника на града. Но за това по-късно, всичко по реда си, а първа е Дани.
Днес започна операцията по изваждането на кораба Вера Сю на сушата, за да бъде той ремонтиран. Плавателният съд е в терен флотски арсенал, както разбрахте и от репортера ни там. Той вече е преместен на плаващ док. Даниела Цекова е в военния кораборемонтен завод и ще ни каже докъде е стигнала операцията. Дани? Здравей отново, Мариана. Точно така, в момента сме в терен флотски арсенал. Вера Су, ако можете да го видите зад мен в тъмното, вече е на плаващия док. Как премина днес операцията, какво е свършено до момента, ще разберем от Стефан Стоянов, който е технически директор на флотски арсенал. Здравейте! Какво Здравейте. Успяхте да свършите до момента? Здравейте! Първо искам да поздравя всички моряци с професионалния им празник и да им пожелая да им се случва това, което се случило с екипажа на Вера Су. А относно самия кораб, днес към 10 часа стартира успешно операцията по извеждане на кораба на плаващия док. Тя завърши успешно, в момента е на плаващия док, както се вижда, но поради неработещи никакви механизми на кораба, водата в момента от баластните танкови се източва на самотек. Следващото, което предстои, е кораба да бъде изваден на стапел, което ще се случи най-вероятно утре. След което ще има оглед от прокуратура, следствени служби и чак тогава ние ще успеем да направим пълен оглед на състоянието на кораба. Така на пръв поглед тези две пробойни само отпреди ли се наблюдават, които бяха още при самото засядане на Вера Су на плечините? Ами при първия оглед, който направихме, установихме, че състоянието на кораба е много по-лошо, има много големи деформации по външната обшивка на кораба, от носовата част, предната част на кораба до средата, така наречения мидел. Деформациите са много големи, има и деформации, които са над метър. Какво според вас бъдеще може да има Вера Су след приключване на ремонтни дейности? Той ще може ли отново според вас да плава? Ами, нека първо да минат прокуратура, след това ще се направи съвместен оглед с морска администрация, български корабен регистър. И чак тогава, след този оглед, ще може да кажем какво ще е състоянието и дали ще може да се оперира с този кораб. Откъде казвате, че ще бъде огледа? От какви органи? Ами от морска администрация и български корабен регистър, съвместно с хора от кораборемонтния завод. Колко така във времето виждате, че може да се проточат кораборемонтните дейности и какво точно още може да бъде извършено за възстановяване на Вера Су? Ами за пълното възстановяване на кораба е необходимо да се ремонтира цялата външна обшивка, нали, основния корпус, и също така, за да бъде опериращ кораб, трябва машинно отделение, абсолютно всички механизми и системи да бъдат ремонтирани. Благодаря ви. Ние ще продължим да следим ситуацията. Другото, което можем да добавим от тук, е, че до петък изтича срокът, в който застрахователите и собственика на кораба трябва да възстановят парите, които бяха вложени в спасителната му операция. Ако това не стане, има два варианта. Единият е кораба да бъде даден на търг, като по наша информация стойността му е около над 3 милиона. А другото, което е, че може да се използва за научно-изследователска дейност от матросите от Военноморското училище. Иначе, ако трябва да припомня с няколко изречения, сагата с Вера Су започна на 20 септември, продължи 36 дни и струва на държавата 1 милион евро. И още нещо, самата операция ще влезе в учебниците на морските специалисти по това как се спасява кораб, който бедства. И именно екип Варна предаваше на живо, точно в нашето предаване, този момент, може би, който ще влезе в учебниците. Ние го видяхме на живо, беше наистина много вълнуващо, как моряците се катереха по мрежа, по стълба, въжена и така стигаха сушата. Дани, благодаря ти за това пряко включване. Продължаваме към Благоевград. Там търговци и клиенти сигнализират за опасни съоръжения, Сергии, казано на популярен език, на открития общински пазар в града. Някои от тентите са повредени или скъсани, масите, на които се излага стоката, са изкривени, а плочките, по които ходят клиентите, са счупени. Това естествено създава освен голямо неудобство и опасност за всички. При всеки дъжд или сняг, Огнян Веровски, който е търговец на открития пазар, трябва да прибира стоката си. В противен случай тя ще се намокри и бързо ще се развали. Ние ще покриваме продуктите. Лошото е, ако стане инцидент друг, областен град сме. Има ли областен град с такъв трагичен пазар? Тая счупена тента е от 5 години така. Не дай се Боже да духне по-силен ветър или сняг да падне по-силен и да има някоя детенция. Особено плочките надолу, как се
изкривени, спъваме се. Взимат ни таксите, но трябва да има и поддръжка. Клиентите на пазара са предимно възрастни хора, които са по-трудно подвижни, а понякога и не виждат добре. Заради това често стават инциденти. Опасно, защото ония ден едно момче се чупи крака, а по ония ден един човек се чупи ръката. Те си гледат по стоката и краката не гледа, като се надингали плочките и се спува. От дружеството Общински пазари обясниха, че за сега няма да предприемат ремонтни дейности. Причината е, че през януари се очаква да започне цялостно обновление на пазара на стойност 500 000 лева, като целта е да придобие изцяло нов вид. Има проект, по който са отпуснати средства за изграждането на нов пазар с много по-модерен облик, с много повече удобства както за търговците, така и за посетителите на пазара. Докато тече ремонтът на открития пазар през зимата, от дружеството ще предложат на търговците закрито помещение, където да продават стоката си. Във Велико Търново започна изграждането на два нови буферни паркинги, които до голяма степен се предполага, че ще решат проблема с паркирането в старата част на града. Там уличките са тесни и стръмни, вероятно знаете, ако сте били, ако не идете. И липсата на паркоместа е голям проблем. Мирела Дончева предава на живо сега за проблема и евентуалното му решение. Здравей, Мирела! Здравейте! Намирам се в подножието на историческата крепост Царевец. Няма как да ви покажем хълма, защото е тъмно, но само на един метър от мен е емблематичният парк на миниатюрите, в който е събрана цяла България. И за това ще ви разкажем в някое друго предаване. Както каза и ти, Мариана, всички знаете колко романтичен град е Велико Търново и до голяма степен тази романтика предават именно тесните улички, на върха на които са накацали къщи, но когато става въпрос за паркиране през последните години, това наистина е много сериозен проблем, който непрекъснато е повод за коментари в социалните мрежи, изнервяне на шофьорите. Вижте какво ни разказаха част от тях в една анкета, която направихме заедно с Даниел Гачков. Най-големият проблем на Търново. По-голям от този не виждам какво е. Никъде не мога да паркираш, непрекъснато глоби, непрекъснато вървят паяци. Защото спецификата на града ни е такава. То, колко има една главна улица и една магистрална? Голям проблем е, ужасно е. Аз не шофирам точно, защото няма къде да паркирам, не мога да паркирам. Не идвам на работа с автомобила, неудобство е абсолютно. И за автобусите не е удобно. Не можеш ти дори, ето вижте улицата отсреща, няма удобство, една кола върви в двупосочна улица. Центъра е една улица с две разклонения и всеки има някаква работа и нормално да се търси място за паркиране. Е, разбира се, всеки един паркинг ще облекчи нуждата от паркиране. На това място, на което се намирам в момента, започна и изграждането на този буферен паркинг, който се очаква до голяма степен да реши проблема тук в старата част на града, където между другото се събират и най-много туристи. Добър вечер, казвам на Даниел Дончев от община Велико Търново. Кажете ни първо колко автомобила, колко автобуси ще може да поеме този паркинг? Първо искам да ви благодаря за прекрасното представяне като цяло на проекта и обекта. Самият паркинг е на площ от 6,4 декара, като е предвидено да осигури паркоместа за 122 броя леки автомобили, 16 чисто електрически, 8 паркоместа за автобуси и 8 паркоместа за хора с увреждания. Очаквате ли това наистина, особено когато дойдат туристите през лятото, да облекчи трафика в града, защото всички сме ставали свидетели на това колко трудно обръщат големите автобуси? Да. Това създава опасности за леките автомобили? Със сигурност очакваме това да подобри организацията на движението. Все пак такава е идеята ни, нали, като цяло. Искам да кажа, че хората не би следвало да се притесняват от това, че паркинга е сравнително отдалечен от старата част на града, тъй като сме помислили и за това, осигурявайки три чисто електрически автобуса, които ще оперират по ново създадена линия, която ще се движат между паркинга, който е другият буферен паркинг на Сержантското училище, и този. Ще минават по булевард България и ще могат да обслужат и при старата градска част, и ще могат да обслужват съвсем спокойно всички, които желаят да
дойдат да посетят нашия прекрасен град и местните забележителности. И екологично чист транспорт. И екологично чист, да. Добре, чухме и в анкетата, наистина паркирането в центъра на града е голям проблем. До каква степен обаче може да бъде решен този проблем там? В последните години наистина се построиха много жилищни сгради, да. Малко са гаражите. Както сте наясно, предполагам, знаете, нали, всички новопостроени сгради по закон трябва да осигуряват необходимия брой паркоместа. Проблемът, нали, той е много дълъг и не можем да го решим или да го изкоментираме целият в едно кратко интервю, но той започва най-вече с това, че е чисто градоустройствен. Вие знаете, че има много стари жилищни сгради, които нямат изобщо осигурени никакви гаражи, да не говорим за паркоместа. Улиците на места в града са доста тесни. Както виждате, насякъде, където ние правим и реализираме нови инфраструктурни проекти, ние се съобразяваме с това, правим улиците достатъчно широки, осигуряваме паркоместа и ще продължим да го правим. Но автомобилите непрекъснато се увеличават. Това е проблем, да. Съвсем скоро очакваме в Велико Търново да започне изграждането и на втори такъв буферен паркинг. Както чухте, между двата ще има връзка с електрически автобуси, което се очаква да облегчи туристите, предвижването на туристите, които идват в Велико Търново от цял свят. Добре звучи и всичко това. Мирела, наистина за теб просто е натрупан разлят чакъл. В момента няма нищо, но пък това, което ще израсне там, много ще така подобри инфраструктурата в Търново. Благодаря ти и продължаваме пак с подобна тема. След репортаж на БНТ и след много граждански протести, най-накрая ще изградят кръгово на мястото на много опасно и натоварено кръстовище в област Пазарджик. Кръговото ще бъде изградено паралелно с цялостния ремонт на пътя Пазарджик-Белово-Костенец. Кореспондентите ни разказват. От 2013 година кръстовището на първокласния път Костенец-Пазарджик с отсечката Варвара-Септември в списъка на едно от най-опасните в област Пазарджик. По информация на МВР, за 2019 и 2020 година там са регистрирани 23 катастрофи с 11 ранени. И въпреки предприетите мерки в тази насока, съвместно и с Агенция пътна инфраструктура и с областно пътно управление и ние като представители на пътна полиция с създаването на възможност за 24-часово полицейско присъствие в района на това много рисково кръстовище, тези пътно-транспортни происшествия намаляха, но за съжаление не изчезнаха напълно и въпреки това се случват и пътни инциденти с пострадали граждани, което не е допустимо. В последната година се проведоха няколко граждански протести, в които хората настояваха за изграждането на кръгово движение. Първоначално от Агенция пътна инфраструктура заявиха, че такова съоръжение не е необходимо. Впоследствие обаче размислиха. На официално наше запитване от пресцентъра на агенцията заявиха, цитирам, предприятите през годините мерки за повишаване безопасността на движението в кръстовището, пътни знаци и хоризонтална маркировка не дават нужния резултат и поради това в участъка сега се променя организацията на движение. От 4-клонно кръстовище се преобразува в кръгово. След множество протести и настояване от страна на местната администрация. Кръгово движение на едно от най-натоварените кръстовища в област Пазарджик вече има. Дали то обаче ще доведе до намаляване броя на пътно-транспортните произшествия, предстои да разберем. А шофьорите са убедени, че изграждането на кръговото движение е правилното решение. Нужно ли е според вас това кръгово движение тук и ще... Ще улесни ли движението? Предполагам, че доста ще го улесни, защото в Испания съм ходил на почивка там. Почти навсякъде има кръгови. И в Пазарджик също, където направиха кръгови на такива затруднени кръстовища, много по-лесно се преминават. Хубаво е да има тук кръгово движение, защото тук стават много катастрофи. И отпреди ставаха много заплути, сега не знам как ще. От пътната агенция съобщиха, че са ремонтирани 35 км от първокласния път. В отсечката от Званичево до кръстовището при Септемврийско ханче са монтирани мантинели и е положена маркировка. Предстои да бъдат поставени пътни знаци. Пътят е отворен за движение, като е въведено ограничение на скоростта до 50 км в час. В отсечката от бъдещото кръгово кръстовище при Септемврийско ханче до Белово е положена и хоризонтална маркировка, а от Белово до Костенец се полага в момента. Предстои при осигурени финансови средства да бъдат монтирани и ограничителни системи и пътни знаци в отсечките. На пътя нещата са ясни. А знаете ли как се ръководи корабния трафик по Дунава?
Няма да се качваме на кораб, отиваме в централата, която направлява и следи корабите по реката. Оттам наживо включваме Роман Сушков. Романе, здравей! Привет от оперативната зала на информационната система, която, както ти каза, наблюдава, следи, направлява корабния трафик. Две изненади в началото. България се оказва първата дунавска страна, в която изцяло е изградена такава речна оперативна система. Има над 20 бази, които са свързани с този център. А втората изненада за мен, че днешния празник е празник и на хората, които работят тук. Сега сме с директора, инженер Валентин Христов. Така ли е? Не бъркаме. Днес е ваш празник. Да, така е. Позволете ми в навечерието на този велик християнски празник да поздравя всички служители на държавно предприятие Пристанищна инфраструктура, всички моряци и всички рибари с техния професионален празник и нека Свети Николай Чудотворец закриля тях и техните семейства. Да, но така да е. А ние виждаме 4 големи монитора зад нас. Започвам с въпрос. Какво виждаме тук в реално време? В момента на тези монитори е изобразен един малък 30 км участък от реката, от километър 530 до километър 562. Какво е характерно? В този участък се намира един от най-критичните участъци, остров Вардим, който при много ниски води на река Дунав, много кораби засядат там на плечините. Другото, което виждаме, това е пристанището на град Свищов. И в момента, дали заради празника или заради нещо друго, корабоплаването е изключително спокойно. Виждате, че няма много кораби. Тези, които са по реката, са застанали в пристанищата. Нека в достъпен стил да обясним какви са тези цветни петънца, които се виждат. Аз разчитам Панайот Хитов там. Да, Панайот Хитов. Това е кораб, който маневрираш, кораб, който в момента е застанал в пристанище Свищов. А червените и зелените триъгълници, това са буевите, които обозначават фарватера, плавателния участък по реката. Какво е характерно за него? Той е изключително тесен в определени участъци, затова трябва да бъде отграничен от двете страни, от левия и десния борт. И това е от голяма важност за корабоплаването. Нека да кажем, може би за някой от нашите зрители ще има изненада, ако задам въпроса. Според вас, кой е най-използваният език в общуването с капитаните на корабите? И сега ще попитаме един от специалистите тук, само да се представите. Казвам се Иван Георгиев, навигационен оператор към Борис. Можем ли да демонстрираме много накратко общуване с капитан на кораб? Да, разбира се. Да. Бръчко 1, трафик контрол Русе. Да, бричка на связи. Пожалуйста, дайте на минуту канал 20. Добре. Канал 20 е канала, в който можете спокойно да си общувате с капитан. Защо руски? В долния участък от река Дунав е прието като официален език да е руския, тъй като това е останало още от социалистическия период, когато Съветския съюз имаше най-силния флот на реката. А сега, доколкото знам, са украинците, така ли? Украинците, да. А също така и румънците имат огромен флот. Добре, продължаваме с инженер Христов. Какво друго наблюдавате и контролирате за опасности, за опасни участъци? Целият участък на реката, който ние контролираме е 470 км. Получаваме информация от всеки един критичен участък. Там са разположени наши съоръжения, разположени са лукави средства, с които се свързваме с корабите. Така че влезе ли кораб в български участък на реката, няма начин да не осъществиме връзка с него. А от корабите получаваме информация, свързана с дестинацията, която трябва да посетят, пристанището, в което трябва да пристанат, екипажа, с който пътуват, какъв товар карат. Това е една информация, която предварително чрез друга система достига до достигат до институциите и те имат възможност преди да пресигне кораба да направят своите проверки. Било то на товара, било то на екипажа. Няма как да не задам и този въпрос. От година и половина-две сме в много специална ситуация. Как се отрази пандемията или епидемията и на корабоплаването по река Дунав? Мога да кажа смело, че не сме подминати и ние от пандемията.
Наскоро се наложи да правим една справка, която доказа, че между 15 и 20% са намалели корабопосещенията в българските пристанища в сравнение с 19-та година, когато беше последната година без COVID. Това са всякакви кораби. Най-много пострадаха, като че ли круизерите? Да. Определено круизните кораби най-много пострадаха, защото там, освен ограничения за посещение на пристанищата, има ограничения и за екипажите, и за хората. Завършваме с актуална информация. Нивото на река Дунав е над 1,15 м, което означава, че няма опасност за кораби. Имаме нормално корабоплаване. Имаме нормално корабоплаване. С тази добра новина за Никул ден се разделяме. Романе, благодаря ти. Много интересно беше, особено за мен, мило да ме върнеш в някъде преди 2 години, когато държах изпит точно на такива карти, задачи, фарватери, откъде трябва да мине кораба, по корабоводене, при моите добри приятели вече от морска администрация, защото при 3 взети изпита там, няма как да не станете приятели. България 60 минути продължава. Ето какво още ще видите. Училище, което не работи от години, раздава стипендии на талантливи ученици. Ще отидем и в Бургас, където днес отбелязват празника на града. На Никул ден отиваме и във Варна, за да ви разкажем историята на морския храм Свети Николай Чудотворец. Тази история е много интересна. Тук идват моряци и техните близки, за да се помолят преди всяко пътуване по море. Аз лично не знаех за тази традиция. А в църквата, която има и храмов празник днес, е Силвия Русенова. Силви, здравей и честит празник! Честит празник на всички! Ние варненци празнуваме денят на Свети Николай Чудотворец именно тук в морския храм, който носи неговото име. Наистина историята на този храм е доста любопитна. Построена през 1865 година, само за около 6 години. И е построена със средства единствено и само на един човек, на богатия търговец Параскева Николао. Тук виждате паметник, който е построен в негова чест. Параскева Николаево е построил не само този храм, но и болница с параклис в града на булевард Приморски. Също го е направил само и единствено със свои средства. Защо е направил това? Историята разказва, че той е пътувал до Одеса. Тогава се е разразила страхотна буря в морето. Търговецът бил изключително оплашен, затова се е молил на Свети Николай, ако го остави жив и него и екипажа, той ще построи храм и болница, така и прави, въпреки че никога повече той не се връща в Варна. Разбира се, има още много други любопитни истории, които са свързани тук с този храм. Това е единственият морски храм на България. Поне нямаме сведения, друга да има такъв морски храм. Повече за това, историята за това ще ни разкаже иконом Василий Шаган. Здравейте и честит празник! Честит празник на всички! Кажете ни, защо това е морския храм на България и на Варна? Да, звучи необичайно, но още през 1927 година двама варненски капитани с така благочестива идея са посетили Иерусалим и там са получили от местното духовенство иконата на Свети Николай. И когато са я донесли тук, в нарочения варненски храм, така са договорили помежду си с тогавашната общественост да посветят този храм така на тези, които плават по морето, защото Свети Николай е закрилник на моряците и на всички, които са свързани с морето и с пътуващи по принцип. И от тогава храма се нарича и морски, но разбира се, че той е в чест на Свети Николай и е за слава Божия, защото Свети Николай е този, който е образ на кротост, правило на вярата и този, който учител на въздържанието и на милосърдието. И ние го почитаме като такъв, защото той е живял с такъв живот, че в своята вяра и отговорност към Бога и към истината, която идва свише, е приел всичко,
от Бога и живял така, че го предава и до ден днешен на всички нас. И затова ние се учим от него, макар че той е живял през 4 век. Та, добре е да имаш такива учители в днешно време. Много хубаво, хубав разказ, отец Шаган. Искам да ви кажа, че тук днес в Морския храм беше отбелязан този голям празник с празнична литургия, с водосвет, молебен за здраве. Имаше и рибен курбан, рибена чорба, която беше направена и раздадена от моряците от нашия флот на фона на музиката на оркестъра на военноморските сили. Това е особено място за хората, които са свързани, техните професии са свързани с морето. Както каза и ти, Мариана, тук преди плаване идват моряците, за да се помолят за успешно плаване. С нас е капитан Димитър Димитров, който е президент на Европейската конфедерация на асоциациите на морските капитани. Честит празник най-напред! Честит празник на всички българи, на всички православни християни. Кажете ни, морската професия, това ли е, което е била и преди? Всъщност, морската професия, както и всички професии, се изменя. Бих казал, че в интерес на последните години така доста хора започнаха да се връщат към християнската вяра след дългите години на отчуждение от вярата. Но при нас, моряците, ние сме доста практични хора и бих казал, че всеки от нас във всеки един момент, когато е на кораба, той зависи от морето и от морската стихия. Всъщност, ние знаем, че всички православни християни знаят, че всяко дело е дело Божие. И неминуемо, когато дойде тежкия момент, се обръщаме, призовавам всички хора и всички моряци по-често да мислят не само в трудните моменти за ролята Божия, а по-често да изповядват изконните християнски ценности. Свети Николай Чудотворец се води така като светеца, който е победил, при който той доказва, че доброто побеждава злото. И така че нека да се учим от неговите чудеса и от неговата святост. Нека да кажем няколко думи за условията на труд на моряците. Подобряват ли се или напротив, какво ще коментирате? Чисто практически те се подобряват, но всъщност колкото повече се подобряват условията, толкова повече стават и предизвикателствата, тъй като морската професия става все по-интензивна и бих казал, че проблемите не намаляват, просто стават по-различни проблемите. Други проблеми възникват, така че... Кой е най-същественият проблем сега? Най-същественият проблем е с извънредната ситуация в света и с извънредните мерки. Моряците са едни от най-пострадалите, тъй като не могат на време да се приберат. Имам доста колеги, които остават по-дълго време на борда на кораба. Извънредни мерки има сега, например, последния проблем, който е с наш колега, който си е поставил ваксина в Съединените щати и тук сега не може да си извади европейски сертификат и на практика той няма как да си постави нова ваксина, а всъщност с ваксината, която е поставена, не може да си извади сертификат и не може да въобще да живее нормално. Така че има и много други подобни проблеми. Благодаря ви, капитан Димитър Димитров. И само да кажа, че тази година имениците само във Варна са над 120 000 души. Така че представете си колко много хора носят името на Свети Николай и неговите производни. Да сте честити! Силви, благодаря ти. Винаги съм ви завиждала на вас, хората край морето, защото близостта с тази огромна водна шир ви дава една възможност да имате достъп до загадъчните теми, свързани с морето и до загадъчните хора, разбира се, свързани с морето. Така че благодарим за тази загадъчност, която носите от там екип Варна на нас и на цяла България чрез предаването България в 60 минути. А то продължава с още репортажи и преки включвания. След минути на живо предават Деси Малинова и Давид Сокнаров. Да ги видим за малко и да ни кажат по кой е въпрос. Деси, здравей!
Здравей, Мариана. В Благоевград се изсипа проливен дъжд и в момента продължава да вали. Дали ще бъде отменено тържественото запалване на коледните светлини? Тази вечер в момента заседава ръководството на общината. Зрителите на България 60 минути ще научат първи само след минути. И да бъде отменено, много празнично изглежда града с много коледни светлинки зад теб. Давид, към теб. Честит празник на Бургас! Ами, Мариана, за да ни завидиш още повече и ние от морето, и ние за Никол ден, защото е празник на града. Тук времето е хубаво, имам и много интересен събеседник, но след малко. Благодаря ти, Давид. Завиждам вече. Продължаваме с един интересен сюжет от Русенско. Училищното настоятелство към закритото училище в село Писанец, училището е закрито, забележете, дава стипендии на ученици и студенти от населеното място. Настоятелството подпомага и възрастните хора, които ползват социалната трапезария, както и редица културни събития в селото. Как става това, разказва репортерът Ралица Маринова и операторът Пламен Иванов. Училището в село Писанец е закрито още през 1999 година, но училищното настоятелство съществува и днес и управлява средствата, които се получават от обработването на над 1300 декара ниви, собственост на учебното заведение. Мария Ганчева е сред пенсионерите, които получават всеки ден топла храна от социалната трапезария. Споделя, че от училищното настоятелство са и подали ръка и когато дъщеря ѝ е била студентка, както и за ремонта на църквата, докато е била клисарка там. Аз като родител съм била много благодарна. И така и ти, родителите, младите, които получават тези стипендии за децата, децата се поощряват, който е с по-висок успех получава допълнително заплащане. 13-годишната Деница Георгиева е от живещите в Писанец деца, които получават стипендия. Тя има много грамоти и медали от олимпиади и конкурси по рисуване. Най-много се гордея с второто си място от световен конкурс, защото бях само на 6. Това беше рисунка, която направих с голямо удоволствие. Представляваше именно нашето село. И, например, с 10 години се виждам като архитект, най-вече това искам да правя през живота си. Интересно ми е самия процес, самото проектиране на сгради. За мен е нещо изключително важно да мога да оставя, така да се каже, следа след себе си. Семейството на Ирена и Росен има 4 деца. Те също се радват на подкрепата на училищното настоятелство. Откак първото ми дете, той е на 14 години, тръгна на детска градина. От тогава ни подпомагат. След това той претърпя една операция. Дадоха ми 200 лева. След това, като се родиха те, като тръгнаха на детска градина, започнах да вземам и за тях пари. И за всяко раждане фактически ми даваха по 200 лева също. По този начин ни мотивира и стимулира да стоим, да оставаме тук, да се увеличава местното население с млади хора. За тази учебна година сме гласували ръководството на училищно настоятелство 56 деца, които се възползват от тия парични средства. От тях 10 студента, 10 деца са към детската градина, другото е първи 12 клас ученици. Месечно средно около 3000 лева раздаваме за помощ като стипендия. Около 40 000 лева дарява всяка година училищното настоятелство, не само под формата на стипендии. Купуват се книги за читалищната библиотека, финансират се различни празници, както и участие на местната певческа група. Не знам дали има на друго място такова нещо. Трудно е. Трудно е. Но аз пак казах, училището живее. Училището го има. Въпреки, че ето няма сградата, обрасло всичко. Тъжна гледка. И макар, че местното училище отдавна е затворило врати за своите възпитаници, то продължава да е важна част от живота на жителите на село Писанец и да им носи надежда за едно по-добро бъдеще. Невероятна история е това, като си помислите. България в 60 минути продължава след не повече от 2 минути. Чакайте ни, защото ще празнуваме Никол ден в минутите, които остават до 6.
Дойде ред и на Благоевград да блесне в коледни светлини с богата програма. Казвам, дойде ред, защото ви показахме как гревят елхите на много градове в България. Деси Малинова предава на живо, за да ни каже дали всъщност това ще стане. Много е вероятно да не стане, защото там вали. Времето не е с вас. Деси? Да, не е с нас. Мариана, здравей! Както чух Силвето, която каза, че моряците се молят преди да излезнат на мореплаване. И благоевградчани се молеха да спре дъжда, но се изсипа доста проливен. И буквално от последните минути, която е информацията, всъщност тя още не е обявена и на сцената. Госпожа Домозецка ще я обяви сега, за да знаем ще има ли днес коледно запалване. Здравейте на светлините! Здравейте! Знаем, че децата са нетърпеливи да светне коледната елха, да светне тази красива украса, която сме подготвили на площада и на кръговите кръстовища в града и въобще в целия град. Но, за съжаление, ще поизчакат още малко. Надяваме се да имат търпение. Наистина, дъждът е много сериозен, много вали като изведро. Ще бъде жалко, ако тази хубава програма, която сме подготвили, се изпълнява на една мокра сцена, при това опасна сцена, защото когато вали, има микрофони, има електрически ток. Това може да е опасно дори за изпълнителите. Да не говорим, че имаме танци, хорца и други танци, така които ще на мокър пот абсолютно няма как да се случат. Няма и публика, Деси. Няма как да има и публика в този дъжд. За малци на зрители да се случи това нещо. Искаме този площад да се изпълни. Да, само това да кажа коментаря на Мариана. Да, така е. Ако беше сняг, щеше да бъде много коледно, много весело и много и със сигурност много хора щяха да са тук. Различно, съвсем различно е когато вали пороен дъжд. Госпожо Домозецка, аз искам да попитам, всички знаят, предполагам, които са гледали, че всяка година Дядо Коледа идва от различни места. Тази година, дали с влак, дали с хеликоптер, дали пък нямаше да му попречи дъжда? Да, с различни превозни средства. Всъщност, това е още един аргумент да отменим тържеството днес за друга дата, защото Дядо Коледа ще дойде с превозно средство, на което дъждът ще попречи доста. Ще се развали ефекта и въобще нямаше да стане така, както нали, всички се надяваме. Въобще за всички вълшебства, които сме подготвили за тази вълнуваща вечер, нямаше как да се случат на дъжд. За съжаление, много сме зависими от атмосферното време. Буквално за минути се събрахме всички с господин кмета, господин Илко Стоянов, с колеги и взехме това решение да отменим тържеството за 9 декември, 18 часа. Абсолютно проверихме прогнозата за времето и видяхме, че ще бъде ясно. Няма да вали дъжд, надяваме се. А времето наистина ще бъде с благоевградчани и гости. Дано. Знаете ли, мотото на тези тържества, които ние започваме, искахме да започнем с това нещо, Коледата е възможна. През тази година имахме толкова много трудности, лишения, проблеми, свързани с COVID-пандемията. И искахме някакси така да вдъхнем надежда, че да, Коледата е възможна. Това време от годината, в което всички се събираме, да бъдем заедно, да отворим сърцата си, е възможно да се случи, въпреки всички тези проблеми, които имаме не само ние в Благоевград, в България и в света. Ще бъде възможна Коледата. Да. Ама ето, това е още едно доказателство. Това е още едно доказателство, защото може да не е от първия път, може да е от втория път, обаче ние сме упорити и ще го направим на 9. Само да кажа, че тези светлинки, които виждате красиви на централният площад, са само малка част от украсата. Не си мислете, че това са коледните светлини, които трябва да бъдат запалени заедно с елхата. Всичкото това ще се случи, както разбрахте вече официално, на 9. Всъщност, вие все още не сте го упоменали. Сега ще се качите сцената, за да го кажете на всички, макар и малко останали ли в недоумение, които се чудят, дали ще се случи или не. Да, виждам, че има така един, двама, трима човека, които може би очакват, защото много така добре го рекламирахме това събитие, но така, да, сега ще обява. Виждам, че тук там светят и някои други от новите фигурки, които сме подготвили тук на площад Георги Измерлиев в центъра на Благоевград пред сградата на общината. Тези дървета са така малко да внесат, нали, настроение в този дъждовна вечер. Тя е празнична. Честит Николден на всички. Благодаря ви, госпожо Домозецка. Ами така, ето, аз съм си облекла, знаете, специалното коледно дърво. И ще го повторим на 9-ти отново. Коледата е възможна. На 9-ти.
в Благоевград. Деси, крадем мотото, страхотно мото сте си избрали в Благоевград за предстоящите празници. Наистина и много така хубави думи от дамата, която представлява общината в случая към всички нас. Иначе тебе те знаем, ти имаш премяна за всяка една ситуация, за всеки един празник, като си на ледената парзалка, си снежна кралица в синьо. Сега пък си така като снежанка, може би, с тази чудна премяна в зелено. Ще чакаме втори дубъл, да видим как блясват тези светлини, пък и дано се съберат още повече благоевградчани утре, отколкото днес са планирали да отидат на празника, който не се състоя. Сега празника обаче си е празник и затова отиваме към Бургас, където няма как да го отменят, защото Николден е официалният празник на града и неговите рибари. Как преминаха честванията и какво си пожелават рибарите, ще разберем от Давид Сокнаров. Давид, здравей! Здравейте, аз се намирам в рибарското пристанище на Бургас, Ченгенескеле, може би символът на Николден тук, тъй като не е шаранът, знаете, тук при нас шаран няма, освен по магазините. Тук при мен е един много интересен човек, Георги Чикагото, рибар от много дълги години. Трето поколение. Трето поколение. Да знаете, тук само в рамките на 30 минути толкова много интересни неща научих от него и след малко ще ви ги споделим. Но преди това предлагам да видим как протече празникът на града в Бургас. Какви бяха събитията? Вижте. Със света литургия в храма Свети Николай Чудотворец в Бургас започна празника на града. Днес се чества Свети Николай, който е основоположника на вярата. И той ни оставил, освен своите земни съкровища, той е раздал цялото си богатство на бедните и на църквата. Остава ни е три неземни съкровища, а те са именно вярата, правдата и милосърдието. Той е голям светец, ние трябва да го почитаме, да не го забравяме никога. Палите свежи за здраве, това ли си пожелаваме днес? И са живи и здрави всички хора. Маргарита Косева днес празнува рожден ден. Пожелава си повече вяра у хората. Всичките болести идват от безверието и на този свят ден за всички, а и специално за мен, защото никой не си избира кога да бъде роден, но пък си избира каква вяра да носи в себе си. В центъра на Бургас представители на военноморските сили раздаваха курбан за здраве и най-вкусната рибена чорба, приготвена пред погледите на бургазлии. Тайната на николденската чорба е в многото риба. Има много свежи подправки, много е свежа и най-вече, че е приготвена на тая полева кухня на огън, затова е толкова вкусна. Какво количество сте предвидили? Ами около 300-350 порции е чорбата, курбана и около 3000 са порциите риба. Осветена бе и специалната обредна трапеза за Николден. На николденската трапеза задължително трябва да присъстват обредните хлябове, трябва да има риба с люспи и кръст на кост на главата, тъй като люспите символизират богатството и плодородието. Останалите ястия на трапезата са постни, тъй като вече сме във време на коледни пости. Приготвянето на рибата зависи от сръчността и уменията на всяка една домакиня. Важното е да е вкусно и да се събере цялото семейство. А водолази демонстрираха как са се осъществявали гмурканията през 70-те години с автентичен ретро костюм. Водолаз, проба, чуваш ли? Чудесно. Когато сме в морето, винаги се чувстваме добре. Каква е разликата между този костюм и съвременния? Съвременни са супер, супер по-удобни. Очудва, възхищавам се на хората. Те седат там на тези столове, които са работили по 4-5 часа на ден с такава екипировка. Работили са, не са се разхождали. Трудно ли е гмуркането? Моля? Трудно ли е гмуркането с този костюм? Не, тежко е. Точно с такава екипировка е доста тежко. И внимателно по скалите, докато стигнеш до пясъка. Свързана е с микрофон вътре в водолазната, в шлема има микрофон. Микрофон е една слушалка, тя служи и за чуване и за получаване на говора. А
моряците хвърлиха венци и цветя в морето в памет на загиналите техни колеги. На Николден със званието почетен гражданин на Бургас бяха удостоени златната ни медалистка по художествена гимнастика Стефани Кирякова и актрисата номинирана за Оскар Мария Бакалова. Това високо признание, както ме привързва все по-силно към Бургас, така ме вдъхновява да работя повече. Мотивираме. Мотивираме за много работа, защото винаги може повече. От малка в Бургас аз мечтаях. Бургас аз се учих. Бургас ми даде криле. Бургас е моят синоним на вдъхновение. Накрая в Бургаският залив с корабни сирени и атрактивно водно уредие моряците отправиха поздрав към всички празнуващи. И така, господин Димов, държите в момента иконата на свети Николай, вашия духовен закрилник. Първо, какво си пожелавате на днешният най-голям празник за вас? Първото, което пожелаваме, е да сме живи и здрави, тъй като вече годинките са напреднали и това не е най-важното. Останалото е нашия светец да напази в морето и да дава повече риба за рибарите в следващите години. Тъй като тая година беше малко бедничка от страна на риба. Ние крайбрежните рибари, рибата не дойде в бреговете, беше навътре в навътре в морето и само големите кораби можеха да я хващат. Тая година беше победа, но ние не се сърдим. Това е решил нашия покровител, това е направил. Като кажем Николден, веднага се сещаме за риба. Разбирам обаче, че на Николден не се лови риба. Защо? Така. Ние на Николден почитаме нашия светец и в негова памет на тази дата свети Никола е починал и в много държави по света, специално в Европа, почитат светеца и от уважение към него ние не го. Плюс това, ние на тия дни вече приключваме риболова, тъй като рибата, която ние хващаме, тя е преходна. Тя е като прелетните птици. Тя пролета и идва в Черно море и есента се тръгва в топлите морета. И ние от тук нататък може да очакваме само местните риби, които са черноморските. Но... Добре, само да попитам Мариана, дали знае каква е разликата между шкотовия и браншкотовия възел? Забравила съм възлите, Давид, хванаме на тясно. Възлите трябва да ги практикуваш, да ги връзваш поне през ден. Мариана, нека сега да припомним на Мариана и на всички. Така. Шкотовия и браншкотовия възел нямат голяма разлика. Ето, и ако обичаш ме асистирай. Разбира се. Така. Ето, сега ще ви покажа шкотовия възел. Вижте. Ето, това е шкотовия възел. Ето, вижте. Това е шкотовия възел. А браншкотовия? Браншкотовия възел по-късно е измислен, за по-голяма здравена се прекарва два пъти. Това с тези възли, ние в всички мрежи, които се плетат в момента, са с браншкото възел, за да няма разместване на очите на мрежите. Това е като магия с тези възли. Добре, много ви благодаря. Успешна година ви пожелавам. Видяхме възлите, чухме за рибата и още нещо, което не можем да ви покажем. Луната днес също какво подсказва? Луната подсказва, сега луната изгрява. Тя е полегнала. Има едно поверие моряшко. Когато луната е полегнала, моряците не трябва да спят, тъй като предстоят ветрове, силни ветрове и бури. Няма да се лови тези дни, доколкото разбираме, но имаше достатъчно риба за Николден. Така е. И да пожелаем заедно, Давид, весел празник на всички наши зрители и изобщо на всички българи.